Мами сладки, отново усещам някаква изненадваща за мене прилика. Малка. Малка? Маничка. Добре, бе. Защо аз нямам близнак? То само това оставаш. Още един като тебе. Идва да води Не знам шоу. къде щяхме да се денем. Защо е това отношение към мен? Не, просто... Георги, ти ли така си го мислиш? представих. Да не дава Господ. Откъде сте деца? Природата си знае работа. Стига, да! Откъде сте деца? Търново. От Търново? Да. Прекрасен град, изумителен. С какво се занимавате? Учим студентки сме. Къде? ВТУ. В Търново? Да. Вие сте от Търново, учите в Търново. И да бе, че учите в Варна, София, защото Търново е едно и също. Да не плащат за квартира. Примерно. Ето. Гаджета имате ли си? Тайна. Защо бе? Имаме си, намираме си. Намираме си. Не си ги въртите? Не. Много е готино това, бе. Представя си, че да не разбереш Затова ли кога. искате близнак? Моля? Затова ли искате близнак? Да ги въртите. Ей, ти си много хитра, да ти кажа. Веднага оцели, нали? И ти ли затова ли искаш близнак си ги върта? Няма нужда, няма притеснение с това отношение. Кога ще ни станцувате, деца близначки? Дръмен бейс и ориентал. Окей, нека да го видим. Okay, f it. I lie.